Здравейте хора, днеска ще играем Майнкрафт. Вижте сега как може да задействате бейкон. Така правите. А не да се чуи да слагате тези неща, трябва да ги погреете с блокове. Аз забравих само от емералд, ама това е максималното. Това само 2 етажа трябва да сте. На 4 етажа, и това ви е средата, за да мога да го задействате тук. Сега си избера. Това само на survival може да стане. И така може само да се слагат ендър кристалите. Да видим. Може хиляди да сложите, не едно. Ама не знам как се прави ендър портал, за да отида в ендър света. И да видя как там изглежда. И бе, огромно! Имаше един инцидент, който завърши зле. Сега ще наслагаме много инциденти. Най-странно там. Мисля, че стига толкова. Сега ги наслагам. Дън, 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 дън. Крис 06. Ай, майко, боже. Само едно докосване ще кромне целия свят. Ще ги така. Готови ли сте? TNT! Горе-долу към TNT-то. Къде е TNT-то? Ето го. Сега. Запалка. Съса и това. Не. Хайде. TNT. Запалваме, отдалечаваме, за да не забие и гледаме шоуто. What? Гати! Добре. Сега слагаме нека TNT, дрън. Това може ли да избухва? Не. Ай, стяда. Ей, гати! Дън. Ендър кристали. Дрън. Сега да запалим TNT-та. Там се надокосване ще гръмне всичко. Да, TNT! Чакай, ще има по-хубав вариант. Как беше, бе? Беше подобно. Готово е! Да видим как ще. Готово. Как да ме експлодира, тентата? Не мога да хвърчат. Я дупка. Сериозно, айрон! За какви ще ми мисля за вчера? Добре, да пробваме един тест. Не става. И защо видеята става? Магазин за истински. Ами горяща стрела. Ама трябва енчант. Ми се енчант. Добре, сега ще правим друг тест. Ще се правим survival. Да видим каква книга ще избера. Не. Огън. Не. Пънч. Що сам го има първи рел? Не. Я. Май не е толкова. Ай си бе, къде е точната книга?
5 минути. Ей, само е тук някъде беше. Power. Ти взема един за Power, един за Fire. И сега взема. Какво се прави? Enchanting table, да видим крафтинг. Къде е крафтинг, бе? Аз пък искам да замена книгата, господинчо. И звезда. Да, може да се отстя стъклото. Енда, че знам. Мълър. Трябва обикновена грозна книга. Което хич не е толкова хубава. Тя пък къде е? Грозна книга. Къде си? Някога се загубва. Сигурно е тук. Да, тук е. Но сървал, дори ще стан. Тук това си мисля. Скоро. Я, брата. Но това съм аз, бе. Как ще им, приятел, това съм аз, глупаци. Май толкова забрал. Къде survival play. What? Какво стана, бе? Какво се ударих? А тук нищо не се вижда, бе, тук е падна. Паднал съм. Много попадаме. Да видим сега. Не! Готове сега. Айде, 4. За малко ще го прекъсна, хора.